Станков и неговата съпруга Еничка. И за мене тя е най-красивата. Всеки се пита на кого е дъщеря. И за мене тя е най-красивата. Всеки се пита на кого е дъщеря. Татини са очи, мамине устите. Ти си наше първочето, мое слънчице. Да им бъде здрава, жива и весела. На татина мама ти си единствена. Им бъде здрава, жива и весела. На татина мама ти си единствена. Добре, специално за Гергана. Татини са очи, бабине устите. Ти си наше първочето, мое слънчице. Да им бъде здрава, жива Герга. На татина мама ти си единствена. Да им бъде здрава, жива Гергана. На татина мама ти си един. Сега друга импровизация ще правим. Роди ми се малък Димо. Татин си е мой и единствен на света. И за мене той е принца на живота ми. Тати мама до кого обича. Да бъде жив и здрав малкия Димо и много щастлив. Продължаваме. Татини са очи, мамине устите. Ти си наше първочето, мое слънчице. Да им бъде здрав и жив Димо. Татина мама ти си единствения. Има нездрава жива Гергана. На татина мама ти си единствена. И сега, ми минор, специално за Марина, Мария, ми минор, от твой любим съпруг, най-добрият сервитьор, най-добрият човек, най-готиният. Най-богатия от Въглен. За най-богатия от Въглен. За стоп, по-сцена е седно. Мъка ми мале на сърце, живота си тече, плаче моето сърце за едно момиче. Мъка ми мале на сърце, че живота си тече, плаче моето сърце за едно момиче. Ще живея вече без пещи, за теб живота вече да боли. Битко, остарях с годините, но сърцето си моти.
ще живея вече без мечти. За теб живота вече да боли. Остарях с годините, но живота си моти. Продължаваме со минор от Марин за Радостина. Со минор, колеги. Спи спокойно, ангел мой. Спи спокойно, няма да те будя. Спи спокойно, ангел мой. Спи спокойно, няма да те будя. А да знаеш, мила, колко те обича, раните ти да те кува. Другата седмица вече. А да знаеш, мила жена, колко те обича, раните ти официално ще лекува. Жено, жено, била жено децата, ти си майка. Жено, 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 обила жено, обила жено, чуй ме, мила, разбери ме. Не се лъжеме, Фамино. Специално за Ангелина от нейния съпруг. Роди ми се малка красавица, татина е моя едничка и за мене тя е най-красивата. Всеки си пита на кого е дъщеря и за мене тя е най-красивата. Всички хора знайте на Мирчо дъщеря. Татини са очи, мамине устите. Ти си наше първо чедо, мое слънчице. Да ми бъде здрава, жива Ивона, на тати и на мам, ти си единствено. Да ми бъде здрава, жива Ивона. На Мирчо и на мама, ти си единствена. Благодаря, приятели, страхотни. О, мажор. Дилалай, дилалилай, дилалай, де. Дилалай, дилалилай, само куарде. Дилалай, дилалилай, дилалай, де. Дилалай, дилалилай, само куарде. Динамо, томазес, комазана, сьотаес. Пани пощу, я скутам, куцъка, поръзгаям. Динамо, томазес, комазана, сьотаес. Пани пощу, я скутам, куцъка, поръзгаям.
Сорари. Нама никой верой, като поздравявам. Че не мога да ги разбирам. За най-мощния ангел специално. За ангел мощния. На Николай. Сега, Димитър Желязков да запали гайдата. Кючека пиперутка, оригинално гайда. За Бисер Тариката. Направете кръг, ако обичате тук по средата, да направим кръг. И така, започва шоуто на скандала. Аплодисменти да заповяда в кръга. Айде! Шоу, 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 шоу! Готови ли сте? Продължава много специално. Благодаря ти, молеца. За Николай. Да дойде кларинета, да дойде. Сега, къде остана жената, дето иска кавадан? Сега ще видите как се свири на половин кларинет. Вали ще щупи кларинета на две. Яла! Шо! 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 Да живее кабадана! Шоуто на скандала! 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 Моля за малко внимание, точно така! Сега, колеги, соло, водещия да дойде тук, да дойде. Идвам. Направете малко място. Сега Бравчо ще играе кичек. Кичек на един крак. За Киро! За Киро! Така, соло барабани. Сега пристигат 50 лева. 10 лева за скандала. Да направи нещо. Колега, само секунда. Нека скандала да направи само с едната палка. Соло, с едната. Сега с другата. Айде с двете. Соло квартет.
дойде да свири на това момиче, то пожела камадан. Айде! И така пристигат още 10 лева да вземеш корнета. И така, колеги, соло! Кичека продължавам специално за подкума, за заместник кума да играе. Айде, куме! Камадарско. И така. Оркестър продължава арабско. Айде! Яла! За всички почитатели на арабското. Айде, арабския мой! Арабския! Може ли един стил арабски, бе? Все ще ги вижда после. Не ви знам те са. Какво да може и арабското, бе? Отново тази вечер. Булката като домакиня и командваща в това семейство вече ще вземе ножа, младоженеца нека да хваля ръката й. Точно така. Може да разрежете от това парче. А ние ви пожелаваме живота ви да е толкова сладък, колкото е сладка и тази торта. И всяка следваща година да имате по един такъв голям повод да празнувате зачеване, раждане на дете, кръщене и така нататък. Аплодисменти за семействата! Да видим сега. Ето тя вече булката започна да го захранва. И на нейния прекрасен съпруг, който много нежно и внимателно, без яйца пароклета, ще я захрани. И горчиво за вас! Горчиво! Чудесни сте! Аплодисменти! И сега, докато булката се пречисти тук за минутка, една-две снимки през това време, ние ще поканим всички неомъжени дами да се наредят, защото булката ще си хвърли букета. Хайде, момичета, останаха ли такива? Неомъжени, свободни. Ти ще наредиш после, ако тя пусне жената. Лъжа. Айде. Щом е омъжена да идва лелета. Тук може и намерим един хубав мъж. Здрав. Ама, да, точно така. Ето, момичета да са тук. Не стигат още.
Така, сега камерата ще ви направи една снимка, после да се гледате. И дай една живичка така забавна, ако има нещо мелодия. Булката... Мито, ела тук, ела, че си стара мама, Мито, ела тук, че си стара. Мита, ще иде ли Мита? Айде, ма, Мито. Не закачай сега. Така, едно. А малко танци. Айде, мъжета, разкажете се. Моля, присипкали. Значи, може тримата. Мъжете го обичат да се дръпнат. Мъжете ще бъдат служебно отстранени. Така, готов ли си? Едно, две, три. Имаме си дама. Аплодисменти за нея. Как се казваш? Имаш ли приятел? Нямаш. Ами, нали знаеш, че който хване букета до една година не само, че ще си намери половинка, но ще си направи и сватба. Аплодисменти за нея. Да си го сложиш на хубаво място и да се спомниш за този ден. Може да си направиш една снимка с булката. Сега вече трябва да дойде младоженеца, защото ще смъкнеш дърциера на неговата половинка. Ще помоля кума и подкума или един от двамата да дойдат да повържат ръцете, очите. И двамата да има желание да дойдат тук на дансинга. Булката може да се седне на този стол и да чака. Като най-верни приятели на младоженеца, сега добре ще го вържат и ще го възпрепятстват. Да не го душите. Аплодисменти за най-първи младоженец! Чакай, ти готов ли си? Аз даже не съм почнала да броя. Аз такъв бърз младоженец не съм виждала. Значи смятай, бебетата ще бъдат 3 близнака поне. Да, той е шампион от... Добре, аплодисменти за младоженеца и клубовете не можаха да го спрат. Така, вече мъжете, които имаха желание да се нареждат, могат да дойдат, защото младоженеца ще хвърли жартиера. Да, назад, само че първо да дойдат тези, които имат желание. Колкото толкова. Ето има дойде. Прибери си мъжа вече. Така, готов ли е младоженеца? Ще броим сега на 3. 1, 2, 3. И... Можах да видим. Аплодисменти! Сега този мъж има ли жена? Ами, ще си правиш сватба пак. Така, аплодисментите са само и единствено за теб. Ще си правиш втора сватба. Може ли аплодисменти за него? Сега, имаме още едно обичай, който ще спазиме по желание на булката. Нашата булка е време да бъде разбудена, да заповяда тук впред.
Ще поканим комата, естествено, за да я разбули. Една бавна мелодия от колегите, моля. Аплодисменти за комата. Нашата булка е вече разбулена и е млада невяста. Благодарим, колеги! И така, дами и господа, имам едно съобщение. Нашата булка ще поведе последното право хоро с бурното в ръка. Кани всички гости да се хванат на хорото. Тези, които са се хванали на хорото, от тях булката ще избере едно семейство, на което ще даде булото. Хайде, колегите, продължаваме. Stop.
дадено на Николай и на Миленка. Може да корисмете за тях? Булото ви се дава за 40 дни. След това малото семейство ще ви дойдат на гости, на голяма трапеза, на ядене, на пиене и булката ще си вземе булото обратно, за да й остане за спомен. Да. Благодаря. И 50 точки за оркестъра за хубавата работа. Мерси. И така, дами и господа, за мен е чест и удоволствие да ви представя за последен път тази вечер оркестър Орхидеи с ръководител Георги Скандала. Аплодисменти може ли? Големи благодарности към семейството, че поканиха този прекрасен оркестър да ви забавляваме тази вечер. Желаем на семейството много щастлив семейен живот. Много деца, до нови срещи. За разпрежа